Здравейте! Днес ще представим модел на тромпетер в 32 мащаб TFB 1C Avenger. Тук виждаме кутията с интересен бокс-арт на самолет някъде над Тихия океан. Виждаме вариантите за оцветяване, за боядисване на самолета. Нека да отворим тази така голяма кутия, типична за тромпетер, с твърд картон, горно отваряне. Виждаме, първото, което виждаме, това са инструкциите на самолета. Нека да ги разгледаме. В инструкциите има един лист в A3 формат с два варианта на камуфлаж. Също и схема за поставяне на декалите. Това са инструкциите. Виждаме тук описане платките. Те са общо 15 на брой с пластмасови части. Имаме две платки с фотоец за самолета. Общо части на самолет са 484 на брой. Стъпките за сглобяване на самия модел. Този модел на тромпетер предлага много възможности. Това е може би един от най-добрите модели на Avenger. От тромпетер са се постарали да ни предоставят възможност да развихрим своето въображение и да можем да представим самолета в най-добрата му светлина с безброй опции. Нека да видим какво съдържа и самата кутия. Виждаме първо малката кутия. В нея се намира носа на самолета, както и прозрачния турет за гръбния стрелец. Виждаме фотоеца, който е за въздушните спирачки, както и допълнителни осечки за по-голяма детайлност към него. Виждаме и допълнителните пластмасови платки. Това са гумите, колелата на които са гумени. Също виждаме таблото, което е прозрачно. А между другото на гърба на този фотоец се намира и декала за приборното табло. И това е последната платка с фотоеца, на която се виждат части от радиаторите, коланите за пилота и за гръбния стрелец, както и капаците на бомбовия отсек. Следващото, което виждаме, това е декалния лист с големите звезди и с многото технически надписи за всички американски самолети.
На първата платка виждаме крилата на самолета. Той е с много добра детайлировка, има изключително много нитове. Както казахме, може да направим самолета с раздвижни задкрилки, раздвижни въздушни спирачки. Виждаме също и част от нишите на колесника. На следващата платка виждаме долната част на крилата. Виждаме също и отново части от задкрилките. Виждаме и нище за колесника. На следващата платка това са части от колесника, допълнителен резервоар, който се побира в бомбовия отсек, както и пилотското кресло. На следващата платка виждаме двете половини на фюзелажа на самолета. Отново е с много добра детайлировка. Изписани са почти всички нитове на самолета. Виждаме също и някои дребни детайли от самия интериор на самолета. Може да погледнем тук. Много добре са показани детайлите по интериора на самолета, като кабели, горилопроводи. Ето тук виждаме отново елементи по управлението на самолета, както и въздушните спирачки. На следващата платка отново виждаме части от интериора, също от пода на кабината, което също отново с много висока детайлност, и дребните детайли по самия интериор на самолета. На следващата платка е ветрилото на самолета. Отново с много добра детайлировка на свръзките. Виждаме и дребни детайли също от приборното табло. На следващата платка това е двигателя на самолета. Много добра детайлност на цилиндрите, много дребни детайли, които биха отворили много самолета. На следващата платка, следващите платки де-факто, това са две по две еднакви. На тях са вече въоръжението на самия самолет, бомбово и ракетно въоръжение. Тук отново виждаме ракетно въоръжение, допълнителни резервоари, както и дребните детайли за тях. На следващата платка, следващите две платки, това са прозрачните детайли по фанара на самолета или канопето. И това е. Като заключителни думи за този модел на тромпетера, мога само суперлативи да се кажат.
и всеки един уважаващ себе си моделист би трябвало да притежава този модел в своята колекция. Благодаря за вниманието.